За мен Русе е един от най-старите центрове на културата в България. Не само заради Дунава, а просто заради духа, който има града, който има хората, който има чувството, което витае тук. Връщам се заради това, че всъщност фестивала Мартински музикални дни тая година, 53-тото издание, е за фамилията Владигеров една невероятна, така бих е нарекал вече като малка фамилна традиция. От 50-те години нататък, от 60-те години в началото Панчо Владигеров дирижира тук за пръв път. Също европейска музика прави. Александър Владигеров прави, нашият баща, дирижира за първи път тук. Бил е на диригентския пулт на Русенска филхармония. 63-та година основава и Биг Бенда. И те са нашите предци, които създават и движат духа на музиката, пък и на Русе в известен смисъл. Ние сме третото поколение близнаци Владигерови, които се качваме тази година за пръв път на Мартински музикални дни. И затова е голям магнит. Русе винаги е бил много важен център и много стойностен. С всичките си гости през годините, всички поколения музиканти, които са били тук и са свирили, по-специално музиканти, говоря в числото си на музикант. Но не само, просто още в началото на миналия век историята, как всъщност, да кажем, примера с кино Люмиер, първите филми, как всъщност няколко години по-късно, както създадено киното, по Дунава, покрай традициите и връзките си, с силните си връзки, пристига киното и първо в Русе. Така всъщност в исторически план, също така и в икономически план, банките, едни от първите банки, всъщност се построяват и в Русе и така тръгват постепенно и културните връзки и така това е един много силен акцент и всъщност това ме вълнува от исторически план. Моя брат каза за музикалните стойности, които нашата фамилия свързват с града Русе и наистина се надявам да има успех тази кандидатура и на добър час.